Здравейте, скъпи мои приятели, абонати на канала Светът на батката в YouTube. Днес е събота и виждате, познахте къде сме, нали? На Шуменския битак. Сега ще погледнем какво предлагат. Има малко. Готов си? Какво ни предлагат още търговците? Малко закъсняхме за битака. Отначало имаме зеленчуци. Добре, 1,5 евро са черешите. Времето е късно, е, че е много топло. Сега започва прибирането на битака. Охо! Така. Сега ще ги питам и търговците, доволни ли са? Значи трябва да сменяш стоката. Виж човека какво прави, крикове, никой продава. Той е като рибата, човек. Сега много вода дойде от тези дъждове, рибата се разреди и не се хваща. Часовници. И мухобилките не варят ли, бе? Това сега трябва да варираш. Мухи има много. Колко е една мухобилка? Ще се хваща и 2 мухи можеш да убиеш. 3. Какво за 3? 1 евро. О, 3 парчета за 1 евро. Супер цена. Иначе бяха по 50 стинки на времето. 2 Са евро. по 50. Калъп за лаптоп или таблет. 3 за 5 евро. Сега, що се занимаваш с такива букуци? Кажи за часовници, какви цени са. Това е. Ето и прави пара вече. Там вече спирам да говоря. Ето и хвърля парата вече. Страхотни часовници. Благодаря. Айде да видим и другите колеги. Почва да прибират всичко. Много бижутерия. Да, поопразва се битака. Няма хора, ще снимаме спокойно. Някой, ако нещо го впечатли, може да даде на пауза. И да си увеличи предмета, който го интересува. Само принцип. Да, ще направя ценичка, да я вземеш. Това е новичка. Кое? Гредите. Какойто и за плаж. Тента, ама или пастри. Много топори, брадви. Това не е наше производство. Добре, айде, лека почивка. Чаши, стока в кашони. там, не, той паднал, тъй така.
Той се е изкъсал. Да. Здравейте, господин. Кого виждам? Здрасти, здрасти. Как се? Благодаря, добре. Ти, ти си бил най-големия богаташ тук, беше. Две места си взимал. Две. 40 еврака си снесъл, беше. То ги даваш предварително. Днеска не Днеска разправят слаб битака бил. Среднако. Къде е новия парфюм, дет ми го фали? Що много нови има. Вчера ма пръсна един. Още държи, нали? Още държи, я да видя. Ей, хем са къпах и пак държиш. Дай. Тосли. Абе не е тосли, он е беше по-тежък. Много хубав, тос много хубав, свежарски. Ей, тос много държи. Давай го. Давай го. Чакай, има още един под... Айде. Не, тос аква силно. То се... И тос свежарски е. Тос готвен е. Ти на Версачи ме прилича ти. Не, то забравих на кой беше. Ни То забравя се ли? на Монтале, аналог. На Монтале? Да. Добре, чакай да видим какви стоки предлагаш днеска. Какво си? То Да им свърши. Да им свършиха ли нещата? Свършиха, да. Да разгледаме по-подробно. Отварачка, това е, ако някой не знае, отварачка. Няма майстор. То дълше има, то ми хареса. Пазълчета на супер цена са, да. Вече почнам да прибирам. Ей, хубавите термоси ги взимали, бе? Нашите термоси имаш. Знам, бе, знам. Аз нали ги видях на търговищи. Истински. Днеска добре. Днеска... Катканичка. Какво да ти подаря? Пазълчета страхотно, мали. Няма да видим сега. Държим. И така, скъпи приятели, купим и два парфюма. Ето го. Този, горещо ви го препоръчвам. 25 евро, нали така беше? И заповядайте на търговския битак, ще го намерите, ако го има все още. И този синия на кого беше той? Си на фриз, той пак е екстракт. Да, значи препоръчваме тия парфюми, които са с екстракт, те са дубайски парфюми. Айде, промоцията Дубай шоколад. Оли Дубай шоколад. Най-новия. Най-новия, ще го видим и него. Да има да са доволни. Ще го видим и него. Значи, много ти благодаря за отстъпките. Най-хубавата миришеща Сергия тук да ви така. Умириса квартала, умириса. Благодаря за уважението. Айде да видим и другите търговци. Аз бактисах от неговите промоции, как той не бактиса, аз не знам. Почвам вече прибирам. Вече промоциите свършиха.
Колкото повече ги стискаш парите, толкова повече ги нямаш, да знаеш. Напротив, Трябва да повече си става. добър, трябва да се раздаваш. Всека разбираш. върни се тъй, нагоре ти отпада. Като се раздаваш и то ти се връща, разбираш ли? Чакайте. Раздавай днеска 10 слушай 000 сега. дня, да ти се върна 20. Господ е казал, дай за да ти се даде, виж. Точно. Така, айде чао. Лека почивка ви желая. Ама ние наистина даваме. Първо за стока даваме, после прибираме. Ние О, даваме. те с мушами твоите ли са? За сега. В Сърбия съм продал 1 тон мушами, да знаеш. Всеки месец На Петър Караминчев в Русе. Караминчев го разтоварихме, като дойде демокрацията, да ти кажа. С камиони взимахме. Знам и аз мъкнах. Значи имах една четворка 2104 с голям багажник. Вътре е пълна с топове и горе на багажника и пружиница ми от ласка. Аз едва вземаш завой с 60 карам. Направо ще се щупят. 15 години Не можеш да бяхме караш. в Те са, Разград. ако вземеш по-остро завой и край си дружда. Време на кооперативния пазар 15. И тъй. Продължаваме нататък да видим какво се предлага. Много ножове. Мачетите. Да, народа вече събира. Но все пак ще видим някой какво им е останало. Целта е да видим какво се продава. Какви стоки. Много порцелан има. Много стъклария, много нещо. Тия кашони иска яко роене. Здрасти! Музей на открито тук. Антики. Ой, самоварче имаме тук. Още един самовар и стари радиото. Ломене, къде е приятелката, бе? Приятелка нямаш ли, бе? Vallahi billahi bak bunun tepeni bin. Даже вритена има тук. Tamam şu kar bitti. Zašto dojde kada to? Викам, къде ми ще соске на соске са соске, така че хаги сме идея, бе. Мивки, чини. Ето го и колелото. Тук вижте какъв строеж става. Затова за приплови битака. Преди беше доста по-голям. Но и сега си е по-голям. Трябва по-ранко да се идва. Тук вече всичко е приключило, няма кой да купува нищо.
Ухер. Ухер магнитофон. Колко струва ролковия ухер? €20. На Шумен по принцип много аудиотехника се продава. Здрасти, най-тежкото идва, нали? Прибирането сега. Няма вече, няма кой да купува. Свърши ли манджата днес? Свърши, да. Браво, те. Значи е имало много народ. Много интересни сувенири. Здрасти! Не ти се прибира май нещо? Чакаш до последно? Не е лоша колелета. Това много ми харесва за градско колело. За първи път виждам миксера с пълен комплект с кана, месомелачка и тестобъркачка. Тук пак стари неща. Да. Това е битака, най-големия битак тук, най-хваления. Всички деца са доволни от този битак, но много е трудно с местата, приятели. Тук, както казват търговците, трудно се намират места. И Колега, да. ние искаме да участваме в филма. Айди, какво ще казваш? Значи всичка тази стока, която виждате, ето го човека, който е продава. ден. Добре, благодаря. Чао и лека почивка. Интересен руски топор имаш там. 40 годишен. Аз го имам същия. Той е съветски, много. Не бъркам. Съветски. Много е хубав, не го продавай. Ей, така тръгваме, приятели, да излизаме към изхода. Тук е също много интересно. Всичко по 2 евро мисля, че беше. Комплект за бръсне. Почва да направи.
Да затваряме ли, баби? Не? Да ходам, да. Да, те са хубави проходилки с седалка за сядане. Работи, няма проблеми, взема си ново. Тук вече са поприбрали. И така е. Вече е 1 без 15, приятели. Така че идвайте по-рано. Както навсякъде прахове от Германия. Това път не е от Турция. По-точно Туркия. О, много топло. Най-различни стари фотоапарати. Сини топчета. Няма никой отдолу нещо. Те с твоите ли са? Без да искам. Без да искам, значи съм те снимал. По принцип не снимам. Чакай да спра камерата. Чао. Няма да се стане, ще добре. Айде. Оранжево-черна кутия, да отвориш кутията, вътре има скалъп. Да. Да, зелен точно. Не си го вземал, да. Тебе да се лора. Ама може свети. Еми, това беше, приятели. Показах ви една малка част. Каквото им останало на търговците. Ето за колекционерите на колички. Не знам това какъв размер е, но на Шумен има и от по-големия размер. Даже някой чисто, но и още по-голям размер. Така ще ги снимаме. И който иска да си ги увеличава,
Има интересни ножове. Дори и пистолети. Да, приятели, благодаря, че бяхте с мене с канала Светът на батката от YouTube на Шуменския битак. Ако ви е харесало видеото, знаете, и гостите също, на тях ще им благодаря, ако сложат по някой лайк. И до нови срещи в следващите ми видеа, приятели.